Чакай. Дай на Жокера, защото му камаш го посълта тук. Я ти повече хора валната. Давай. Стане по-бясно. Колко хиляди хора, Не, брат. един само, защото те Може брат, снимка ли бе? Не, бе, защото... Няма да се такова. Виж колко народ сме, брат. Да, кой да го дам? На Жокера, да. Абе, много да върнат правите Еми, да, защото... Аз не знам какво става, честно. Там се събират и двата мусора, брат. Не, за мусора говоря, брат. Ена там директно. Имаш и колинг. Аз от кой го взех това? От Цицко на мен ще го дадеш. Жали, бе. Тук момчета на хиляди много топло. Пусни душа. Ребе, брат, да жега на студеното. Искаш ли, бе? Дай да излезе. Как ще пустим душа, бай? Жокер не мога да снимам. Това, брат, колко народ сме. Какво става, Джеда? Цели ма да пари Жокера. Снимахте ли, бе? Да, бе. Аз грам не се виждам. Чакай, няма едно. Само когато извижда и те телефона. Не, аз съм. Как така? Аз съм Жокера. Мере, де. Пепо. Коста, мен. Беди. Чук, мен. Ще го Янко. Взимаме да не се виждаме. Пак няма да се виждаш, Пепо. Много ми се пикае, брат. Брат. Брат, че. Много Не ма... се виждаш, нали? Бараш тук, брат, където съм ме изпържи. Аз ли, бе? Ми, Пепо да иди натам, Не, брат. бе, чук съм така специални. Скоро